предишния епизод на Острия живата традиция с помощта на шестима от най-уважаваните ножари от различни краища на България ви разказахме откъде води началото си българското ножарство. Ние произхождаме от ковачеството ножарите. Ковача наистина е бил страхотна фигура. Той е бил ръкатия човек и без да има ковашко огнище и ковачница няма как да стане населено място. И защо изработката на хладно оръжие е толкова специфичен и труден занаят? Неща, ако ни ти покаже никой, колкото и да разбираш, каквото и да правиш, не може да го направиш. Не ги да освоиш, ногчето не може да стане. Това става циганско, като вика торта. Кои са били основните огнища на ножарството в миналото? На времето се произвеждали по статистика около 150 вида в Габровския регион. Значи много силно е било развито ножарството. Тези занаятчийски центрове, като Пловдив, Габрово, Самоков, Сливен, значи те обособяват развитието на този вид занаяти. И кои са традиционните български ножове, ползвани от дедите ни? Традиционните български ножове, те са тънки и издължени. Това е ножа, който е служил за оръжие. И някои му казват кара-кулак, но това е кулак и не е кара-кулак. Кара-кулак е когато е черно. На този нож му казват грошлак, защото е струвал един грош. Приблизителна цена. Това е нож от бита. И е функционален за това, защото с него се работи много удобно. Това е ергенския нож, сравнително по-малък, но пак трябва и да му върши работа. Иначе той не може да води хората, ако няма на пояса или на силяха нож. Това е било изискването. Останете с нас и в този епизод, когато ще извървим пъти от миналото на ножарството към днешния ден, за да научим повече за съвременния му облик, за вкусовете и изискванията на клиентите, които в голяма степен определят и неговото бъдеще, и още любопитни истории, споделени от мъжете, които коват живата традиция на българското ножарство. Гледна точка на обикновения, неизкушен потребител, един нож се състои от ръкохватка и режеща част, като от двете по-важно е, разбира се, острието. От гледна точка на майсторите обаче, няма как подобно огробено деление да звучи сериозно. Най-малкото защото хармоничното съжителство между отделните елементи от конструкцията на един нож се изразява чрез безброй разновидности, които биват изработвани от много и разнообразни материали. И като стана дума за материали, за направата само на чирените на един нож, например, някогашните майстори са избирали между десетки видове естествени материали, които остават предпочитани в ръчната изработка и днес, независимо от напредъка на технологиите. Използвали са най-много рога от овни, биволски рога също, нали, то зависи от животните. Тогава е имало поминък и такива материали е имало много. Кост също животинска, еленови рога, дърво. Дефицитът е вече, че го няма волски и биволски рог, за съжаление. Рогата на кукурогите са на тези, които са постоянни и не падат. Визирам бивол, крава, коза, овен. Те са с извита форма и от тях много трудно се вади прав участък. И те са ползвали технологии да го размекне този рог и да го изправи така, че плочката, от която се правят чирените, да бъде права. Това нещо се е постигало по съвременни, за онова време технологии, значи те са ги накисвали в отвари, ползвали са восъци, в които са ги размеквали на водна баня. Аз съм правил проба и трябва да ви кажа, че метода работи. Може да изправиш, говориме само за кукурогите. Може да изправиш един перфектно един рог от бивол и от него да извадиш абсолютно прав участък и то достатъчно дебел, за да ти свърши работа.
По-често дръжката на ножа се оформи от изрязаната по шаблон стомана, облечена в два чирена от дърво, кост или рок. Но понякога тя може да се изработи от монолитно парче материал. По този начин обикновено се правят дръжките от еленов рок, които придават на ножовете особено атрактивен вид. Еленови рок го има, но той не е характерен. Как да ви кажа? Той е модерен. Значи той някъде около 25-30 година, 1925-30 година, вече почват да правят по-масово ножови. И те са така наречените европейски ножови. Български стари ножови с еленова дръжка няма. Като механични качества еленовия рок е по-здрав. Той вътре има пяна, той не е плътен, той е кухно, е много здрав. И когато е сватбуването и си бият елените, значи трясъците са страхотни. Представете си с какво усилие се джаскат тези рога и издържат. Даже в лесотехническия институт има два сплетени рога, животните така са починали. Защото са си сплели рогата при удар и не са могли да ги разкачат. Силата е страхотна. И това е материал, който издържа. Затова някои от дръжките на ножове се правят от цяло парче рог. Вътре в продължението на ножа е опашка, която по определени технологии може да се занити, може да се слепи, може отзад да се хване с гайка, да се прикрепи дръжката. Това също е функционално, здраво и най-важното, тук е много леко. Значи рога е здрав, но е лек. За съжаление обаче еленовия рог много трудно се изправя. Разбира се, всеки от материалите с органичен произход изисква определена специфична обработка, за да бъде траен и безопасен за ползване. Специално костите с химикали, за да не се задържа и да се отлага животинската мазнина, която започва да работи после. Те са от роговите, които са от еленския рог, от сърнишкия, те са сетеи и те само се излъскват, изработват се, нарязват се там на парченца и го удисваш точно по него. Особено привлекателен за клиенти и туристи вид добиват във финалната си фаза ножовете с дръжки от животинско копито. Но за да стане материалът годен за употреба, се изисква много търпение. А това с кръченцето, той една година ще стои в солта и да може солта да го изпечеля на скуби и да го втвърди. И след като той, аз го измаря от него, от солта изсъхва някъде около 4-5 месеца и почвам да го вравате вече. Друг материал с незаменими качества в работата на ножаря е дървесината. Значи ние живеем на такава географска ширина, че тук у нас има дървета, които са просто невероятни. Най-вече орех. И череша става, и слива става. Примерно дивата круша, която много трудно се цепи. Тя е сърцевината на дивата круша, особено ако е расла някъде на склон, на който е била излагана на грамотевици, светкавици, атмосферни условия, греене на слънце. Тя е усукана. Вътре е страхотно красива дървесината, текстурата и е много здрава. Другото дърво е акацията. Корените долу, дето се сплитат. Това са невероятни материали, които са много здрави. Чимшира, сърцевината на дряна, тя е черна. За изработката на чирени е важно дървото да е плътно и здраво и да не се пука. То, когато е твърдо, не пропуска да се напива с мазнини, нищо не поема. То е само полирано отгоре и изглежда, ето това е от дива круша, значи то като се полира, изглежда като намазано с лак. Обаче в него вече не влиза нищо. Когато го мокриш с вода, водата бяга от него. Набавянето на дървесината и подготовката и за работа също изисква търпение и предвидливост. Януари месец е времето, в което има най-малко движение на соковете. След това е август месец. Там също дървото спира да приема и да отдава сокове и тогава най-малко се пука дървесината. Но трябва да се суши продължително време. Дървесината съхне 1 см за една година. И ако не се подготвиш да си набавиш материал, да помислиш предварително, няма как да е ден за ден. Дървесина е основата, от която се изработват и каниите за традиционните български ножове.
както и за хладни оръжия с представително и парадно предназначение като кортиците, за които ще стане дума по-късно. Е, това е хилезовата пета на ножарите. Той е тип кани. Смея да твърда, че само аз, мой ученик Данчо и Христо от Карло могат да ги правят. Че това нещо е слагано в силях. И ако от кожа, може да се проби, да среже. Хората са ходили на война с това нещо. И затова канията е правена от дърво, облечена с кожа за по-заможните хора, с лобковчета. Понякога тук е имало и други украси, скъпоценни камъни и така нататък. А по-ефтините, овчарските ножови са правени само от дърво и е използвана понякога кора от череша. Значи черешата на пролет, кората, като се отреже едно парче от дървото и се начука и така, и се сваля кората от дървото. Че това се нанизва върху канията и като изсъхне я стяга. И много от хората се чудат как става от липаса прави. Най-качен. В крайен случай може от кавак или върба, но липата е благородно дърво, не излъчва миризма, защото повечето време ножа стои в канията и ако е примерно чам, като се режеш сланината, почва да мириш. Повечето хора, които правят такива кани, се страхуват да не се проби канията. Да не стане много тънка, като я натисне да се щупи. Обаче тя колкото и тънка да е, като наденеш кожата отгоре върху нея, ама трябва да е плътно кожата. Кожата го стяга това нещо, може да е като хартия вътре. Няма чупени повече. И затова Киро казва, че само двамата правим такива кани, защото ги правим тънки. И като погледнеш ножа и канията, и сега този нож не може да влезе в тази кания. Познанията и опита на майсторите, допълнени от личните им предпочитания, определят и избора на стомана, от която изработват остриетата си. На времето старите майстори са ковяли остриетата, но, както казах, технологиите напредват. В момента стоманата се получава във вид на шина или на лист. Оттам нататък аз вече започвам да я обработвам, източвам, закалявам. Работя с качествена стомана, защото ножовете са практични все пак за ползване, използват и за лов, за риболов. Трябва един нож, след като го произведа, за да може да служи на човека. Аз работя с сънямска стомана 4х13 и листова с много хубаво свойство за закаляването. И знам закалката и на нея, знам всичко, връщането. Всичкото и го докарвам и да реже ножа. Иначе не знаеш ли свойствата на стоманата, не знаеш ли свойствата на колко градуса се калява, на колко градуса се отвръща. Ти нищо не можеш да направиш. Последните, може би, 20 няколко години работя на Бонферти в Франция. Т-51 е неръждаема конусна стомана. Но качествената стомана, говоря, за мен конкретно, е ръждаемата и то кована от циганин бургуджия. Това е, говоря, качествената, ръждаема. Неръждаемата стомана има уж много качества, но не се доближава до тези на ръждаемата стомана. Аз съм работил с доста видови стомани, само с 440 цени съм работил и с дамаската, защото даже тук сме влезли в един не конфликт, с колега, който прави дамаскови остриета. Няма никъде в историята на България никъде писано или показан нож от така наречената дамаска стомана. Няма. Действително, историята на България не познава остриета от дамаскова стомана. В същото време, в много фолклорни предания и легенди ще срещнете определението, че митични герои като крали Марко, например, са притежавали сабя дамаскиня. Всъщност, сабията дамаскиня е някакво много такова отвлечено понятие. Значи това е нещо, което е много скъпо. На всичкото отгоре то има
някакви свръх качества. То може с тая сабия дамаскиня, той може на чера раб да отсече там меча, копието, да разполови коня на две и така нататък. Това са легенди. В основата си дамасковата стомана е плод на кована и преплащане на различни по състав и въглеродно съдържание компоненти. В днешно време изработката и по-често е резултат от високотехнологична металургия, но така или иначе този почти митичен материал, получил името си от майсторите в древен Дамаск, е обвеян с множество легенди за своите качества. Една от тях е как се определяла цената на оръжие, изработено от дамаска стомана в миналото. Значи колко е струвала такава саби? Сабията се забива така, че да не може да падне и се затрупва с злато до дръжката, до тук, значи това е дължината на острието на сабията. По този начин се определяла цената на сабията от Дамаска. Една купчина злато. А от тук може да си извадим в заключение за какъв материал става въпрос. Няма как да не го обичаш. Макар че дамаската стомана не е типичен за българските ножарски традиции материал, тя е широко застъпена в съвременните остриета, които изработва Илия Пешев. А интересът му към нея го е провокирал да проучва различни хипотези, свързани с произхода й. Една от тях отвежда към древна Индия. Индийците намират едно находище на метеорити. И от това находище изковават едни малки питки. От този материал, от това желязо, образно казано. Което обаче се оказва, че е в много чист вид. Индийците го продават на арабите, на сирийците. И в Дамаск, където е имало изключително добри занаятчии и добри майстори. Защото Азия е страхотен театър на военни действия. Там се е воювало непрекъснато и ежедневно. И те са били невероятни майстори. Значи, оттам тръгват първите изработени оръжия от дамаска стомана. Тези оръжия са легенда. За да се постигне здравина на изработваните хладни оръжия, изходният материал е бил обработван от древните майстори чрез добавяне на свързващи елементи и многократно преплащане и коване. След като свършва материала, а той свършва по обясними причини, просто тези находища са много ограничени като количество, технологията се загубва. И повече от 1000 години никой не знае как са се правили тези неща. Едва в наши дни по-късно се преоткрива, но тази технология, която се преоткрива сега, тя е на базата на развита металургия. Тук вече си казва думата науката. Това се казва бял дамаск. Тя се прави по много сложна технология в безкислородна среда. В домашни условия не може да се кове. Не може да се кове и в обикновена ковашка работилница. За да се постигне такава точност и чистота на компонентите, тук думата си казва така наречената прахова металургия. Отделните компоненти се разпрашават и след това по определен начин се сплавяват и тук вече се вкарват много неща в състава на стоманата. Тук има присъства хром, кобалт, никел, ванадий. Това са легиращи елементи, които правят стоманата корозионно устойчива. На практика тази стомана не ръждясва, а пък тя продължава да бъде много красива. На всичкото отгоре има и много добри механични качества. Другата дамаска стомана, така наречения див дамаск, който се кове в по-прости условия, той е податлив на корозия, ръждясва и грижите по него там са по-голями. Прекъсваме безкрайния разказ за дамаската стомана с обещание да ви разкажем повече по темата съвсем скоро.
А вие останете с нас и след малко, когато ще ви покажем кои са най-предпочитаните от клиентите и респективно най-често изработваните ножове днес. И още, кое хладно оръжие се е превърнало в символ и фетиш за българските възрожденци? И защо едно пиратско острие от средните векове постепенно се е трансформирало в тържествен параден атрибут?